Добро утро! Искам да направя един запис, който да разясна своя замисъл относно един експеримент, който се захванах тия дни да осъществявам в училището, в което работя. Става дума за това, че реших по много съображения, сега няма да изтъквам всички, не мога да ги изтъкна. Реших да запиша първоначално 1-2 урока, как протичат, нали, часовете по психология, по етика, по философия, които водя. Целта на това нещо беше така отначало не до край осъзната. Искаше ми се да имам такива записи, евентуално след това да ги обсъждаме с ученици, когато почнат дискусии с тях, защото първите часове, разбира се, няма как. Има някакви такива уводни, въвеждащи разяснения, изисквания и така нататък. Значи исках така тези записи да ги използвам от друга страна, хора, които са в чужбина, българи, които се вълнуват за това какво става в България. Често са ми казвали, питали са ме какво става в българските училища. И аз съм им обяснявал. Обаче друго да го видят с очите си. Ситуацията, известно е това, не е бляскава в българските училища. Има безкрайно много проблеми, които трябва да се решават. Министрите се сменят и така нататък. Проблемите остават. Аз под влияние на тия хора, защо да не видят пък запис на цял един час, да речеме, в чужбина. Хора, които живеят в чужбина, да го видят там. Смятам, че ще ми е интересно. Но това не е, нали, най-основното. Един момент вече идеята ми започна така за съзнанието да се оформи. Защо пък да не направя един запис на цяла поредица от беседи, от часове, дискусии, които се провеждат в училището. Примерно, знаете ли какво става в някой случай? Провежда се, без да съм го аз очаквал или планирал, нали, провежда се чудесна дискусия. Изключително поучителна. Много добри изказвания на ученици и така нататък. Когато почнат да спорят, нали, те се увличат. На моменти ние, нали, в България не можем да водим истински дискусии. Затова са тия мои часове. Хората, младите хора да започнат така да привикват, да уважават чуждото мнение, да се съобразяват, личността на опонента, нали, тя е нещо свято и така нататък. Аз се мъча тия неща да им дам пълната възможност да се изявят в това отношение, да се изявят като мислещи личности. Като се случат такива неща, ако са записани, знаете ли колко интересно ще бъде след това да го пусна записа на друг клас? Така, като един вид, то ще бъде импулс за тях, защото има по-добри класове, има по-лоши класове, по-слаби класове, където, нали, специално този предмет по-малко хора или пък изобщо няма хора, които особено много да се вълнуват. Затова в един момент открих, че има много предимства. Това нещо, с което се захванах, е така, първоначално, даже спонтанно. Знаете ли какво? Аз ще ви кажа, тая година, ето, вижте какъв какъв повод в български условия може да бъде. Аз отдавна съм искал така да правя записи на часове, не за да самия себе си, а пък защо не? Защо не пък да споделя опит с други преподаватели по философия? На мен ще ми бъде безкрайно интересно да видя как други преподаватели по философия в страната провеждат свои часове. Или пък по други предмети, не специално по философия. Това е много интересно. Аз не смятам, че има нещо тайно или забранено в това, което става, или пък срамно дори, в това, което става в българските училища. Училището е едно така обществено място, публично място. Всичко, което се случва, защо обществото да не му бъде даден шанс да види какво се случва в училище. Аз смятам, че това е така ценен, добър, хубав експеримент, който може да донесе така голяма информация за случващото се, за това какви са днешните млади хора и така нататък.
Сега веднага се намериха някои хора, които ме предупредиха, че да се прави запис, така видеозапис на ученици, трябвало да се вземе изричното техно съгласие, а евентуално и на родителите им, защото в противен случай съм бил нарушавал закона и бих могъл, нали, да пострадам. Така предупредиха ме хора, някои доброжелателно, други злобно. Казват: о, ти сега накрая направи голямото нарушение, ще те накажат жестоко, защото нямаш право учениците да ги записваш, лицата им и така нататък. Да, обаче аз записвам в общ план учениците. Нали, не съм така да ги записвам по-отделно, което е, как да кажа, не може с такива записи да се злоупотреби и от моя страна, или пък от страна на някой друг, защото като ги кача записите в интернет, знаете, те са общо достъпни. Ако се правят снимки така индивидуални на някой, без негово съгласие, разбира се, това е вече нарушение. Но когато се случва едно такова обществено мероприятие с много хора, аз така си представям, не съм юрист и нямам претенции, че разбирам. Някой даже ако ми даде съвет в това отношение какво да направя, какво писмени декларации да искам от родителите, за да провеждам такива, ако трябва, и готов съм и на това да направя. За да се, как да се кажа, но това ми се струва педантично. Това е така формализъм някакъв. Самите деца, аз ги попитах, ученици, има ето 11-ти клас, нали, а пък и 12-ти може да се направи, са така вече на възраст зряла, могат да вземат решение. Направи ми впечатление, че по-младите, 9-10 клас, като стана това, в 10-ти примерно на едно място се появи голям спор, дали трябва, дали може. Една част казват, няма нищо лошо да се снима целият клас, как разговаряме. Други казват, не, не бива, това е, никой не, ние не сме съгласни, нас да. И аз съм ги питал, защо, нали, срамно ли е, пък какво срамно правим и така нататък. Оказва се, че, нали, това са глупави общо взето съображения, скрупули някакви, а пък в 11-12 клас, като чуят това, изобщо нямат нищо против, защото именно са по-зрели и по-добре разбират нещата. Нали, такива, как да кажа, болни скрупули са, показват както и да е. Та, започнах, захванах си, вече в блога има доста клипчета, така може би вече станах 7-8, ако не и 10. Много скоро ще станат повече. Сега аз, знаете ли какво си мисля? Понеже имам доста часове, този срок съм безкрайно натоварен, да правя записи на всички, то пък ще стане много. Но има едно нещо, което именно ви казах преди малко, че човек не знае кога ще се получи хубав час. Значи, аз би трябвало, предполагам, да записвам повече часове и ония, които се получат най-хубави дискусии и така нататък, тях именно да слагам в блога си или да ги качвам в интернет, на всеобщо така, да имат достъп много хора до тях, да наблюдават, да... мен ще ми е интересно да чуя всякакви обсъждания, препоръки, съвети. Ето вече взех да получавам даже някакви възмутени родители, се обадиха, как може, нали, вие ги занимавате с такива неща, какви са тия странности, как... Нали, така не може да се преподава философия, психология. Заявиха ми такива работи. И аз, нали, им отговорих, все пак, нали, не е много коректно на някой друг, който никога не е преподавал този предмет, да ти дава акъл как се преподава. Все пак работя го това от вече, кажи речи, 25-30 години, вече ще станат. Нямам, нали, много бих желал да се получа, ако някой ми даде ценен съвет, но общо взето, нали, хората, които се занимават даже със същото, не се месят в чуждите работи. Ми, това е времето ми изтича за това клипче. Мисля, че казах основното за своя замисъл. По-нататък вече ще видим, в процеса на работата се появят нови идеи. Благодаря ви за вниманието.